Ден 20. Намиране на вашето призвание. Изпробвайте тази рецепта в следните случаи. Имате чувството, че пропускате нещо и не знаете какво е то. Чувствате се изгубени или не на място. Усещате тъга. Никога не се чувствате удовлетворени. Чувствате, че не живеете живота, който си представяте. Чувствате се непродуктивни или не знаете на къде отивате в живота. Всичко, което правите, е загубило смисъл. За рецептата са необходими следните съставки. 1/4 чаша капини. 1/4 чаша малини. 1/4 чаша ягоди. 1 супена лъжица диви боровинки. Може да замените с 1 чайна лъжичка чист сок от диви боровинки или 1 чайна лъжичка чисти диви боровинки на прах. 1/4 чаша магданоз. Прекарайте всяка съставка през сокоизстисквачка в посочения ред. Ако използвате сок или прах от диви боровинки, смесете ги накрая. Изсипете в чаша и сервирайте. Рецептата е за 1-2 шота. Изпийте на разстояние от 15 до 30 минути с друга храна или напитка. Време е за активно здраве.